Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 18 май, сряда. В първата минута ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Превозвачи и граждани на протест пред граничен пункт Кулата. Спряха автобусите и до селата в Петричко. Община Петрич започна принудително премахване на излезли от употреба автомобили. Съдът в Петрич отмени наказателно постановление на басейнова дирекция. Полицаи от Сандански задържаха извършители на кражба. Международен ден на музеите днес, 18 май. Златни и сребърни медали за самодейците от село Марикостиново след участие в три фолклорни форума. Протест на превозвачи от Югозападна България днес на граничният контролно-пропускателен пункт Кулата. Исканията на протестиращите остават без промяна на фона на възобновения вече диалог между браншовите организации и държавата. Към протестиращите превозвачи на граничния пункт Кулата се присъединиха и недоволни от ситуацията в страната граждани на Петрич и Сандански. Ситуацията обобщават Майя Алексова и Лъчезар Николов. Организираният от Вангел Цилев граждански протест блокира за относително кратко време гранично контролно-пропусквателен пункт Кулата. Освен поддръжниците на гражданския протест, на място дойдоха и протестиращите превозвачи от Благоевградска област. Техните искания са за незабавно спасяване на отрасъла. Да се намали горивото, акциза и акциза. Добавката. И за тол системата. Пътищата. Вие как ще коментирате възстановения диалог вчера? Вчера не съм го гледал, за съжаление, възстановения диалог, но за сега нищо не се прави. Тоест не вярвате, докато не видите така? Да. Министъра дойде, виде на Витиня дупките и никой нищо не прави. Сега още обещаха вече. Само обещания. Не могат една отсечка да направят, да асфалтират от 20 км. Какво да говорим повече? Хората не излизат да не подкрепят, както гледате сме малко. Не ни дава да затваряме, мирен протест да бил, а имаме разрешение за това нещо. Номерата ни се записват на колите. Номерата, така казаха, че са били наредили началниците, записват номерата. След това, знаете какво следва, проверки. Така. Тоест, това ще промени и ваше спорене на протеста? Не. Какво да промени? Ще си протестираме, ще си настояваме за нашето и така. Ще продължат ли протестните действия в другите дни? Продължат протестите, да. Докато не бъдат чути нашите искания да се предприеме нещо, протести ще има, ако трябва, и всеки ден. Вангел Цилев предупреди, че ако днешните протестни действия не дадат резултат и правителството не удовлетвори техните искания, в понеделник се очаква пълно блокиране на гранично контролно-пропусквателен пункт Кулата. Ще премина в гражданско неподчинение, но ще бъдеме военизирани, тъй като ние сме от запаса. Ние ще се свикаме и призовавам президента на Република България, ако му останало все още разум и носи действително честа на пагона, да обяви с указ свикване на резерва, за да се опази вътрешния мир и целостта на държавата ни. Това правителство е вредно. Оставка моментална на секундата. Цени, това, което говорят, изобщо това са пълни лъжи. 25 стотинки, виждате съседите от среща, по 60 евро помощ. Хората изнемогват, виждате колко хора от бизнеса казват, че не могат плащат лизинги, не могат плащат банки. След един месец няма да могат да се плащат телефоните, няма да могат да се плаща електроенергията, няма да може абсолютно нищо да бъде заплатено. Ще почнем... 20 минути блокада на Кулата няма да промени нещата. Окей, но това е форма на протест. Това е форма на... която не ни се позволява, която граничи в правния мир с отнемане на права. Да, ние искаме да отнемем правото на свободно предвиждане за 20 минути на други хора, но все пак тези хора, съм сигурен на 99% от тях, че са солидарни с това искане. И ако не е работен ден, щяха те също да бъдат на протест. Протеста се присъединиха и хора от бизнеса, които споделят, че проблемите им се задълбочават и са нужни много спешни мерки. Според мен ще издържим да най-много до зимата. В момента, в който ресурсите в хората приключат, приключва целият бизнес. Рано или късно природния газ ще спре. Или ако го има, ще бъде на двойни цени. И не е само той, не е само горивата. Говорим за суровини, за материали, за дървен материал, за електричество. Некой наясно ли е то какъв ще бъде зимата? Не, никой не знае, никой не може да гарантира нищо. Не може да имаш бизнес и да не знаеш какво ще стане зимата. Как се справите в последните месеци? Ами,
В хората има някакви запаси и резерви, докато имат, те ще плащат. В момента, в който спрат тези запаси, искат, не искат, всичко ще спре, цялата икономика ще спре. За повече от 10 минути протестиращите блокираха движението. Допускани бяха само леки автомобили. С това си действие те заявиха ясната си позиция, че няма да отстъпят и протестните действия ще продължат. Малко по-късно движението отново бе възобновено и в двете платна. Протестната готовност на Вангел Цирев и съмишленици остава. И в понеделник, 23 май, отново се очаква протест. И в Петричко автобусните превозвачи спряха изпълнението на линиите до селата на общината в часовия пояс от 9 до 17 часа. Въпреки това на спирките в града имаше чакащи. Хората се принудиха комбинирано да се прибират по населените места с таксита или на автостоп. Напразно се оказа чакането на искащите да се приберат преди обяд от град Петрич към селата в общината, защото и трите фирми, изпълняващи тези линии, се присъединиха към националният протест. Основно възрастни хора от населените места се оказа, че не са разбрали, независимо от разгласата по медиите, за часовете, в които се преустановява автобусния превоз от 9 до 17 часа. Как ще се предвижите? За къде пътувате? Меня ли за кола? Да. Не знаете как ще се предвижите? Не знам, такси трябва да плащаме, що да правим. И аз им викам да се сберем 3-4 човека, да панем едно такси, да не откара до Коларово поне. А знаете ли защо няма автобус? Чухме нещо, стачка. Стачка. И стачка да правят тази, че няма. Как пристигнахте сутринта с автобус? Аз пътувах с една кола, ме качи от селото и дойдех до тук и дойдех, защото трябваше, вземах си и викам, чек да я нарейсва, ама немало рейсва. Няма. Как в Петчуша? За Първомай. За Първомай, а имате ли представа дали ще дойде? За... Не. Да. Не стъчкуват? Не знам. Какво да правят, няма да правят. Кой ще прави, бе? Всичко се руши. Боже, тежко ви не младите на вас. Аз съм май. Много отчаяно звучите ли? Нема отчаяно. 42 години да работиш за 100 лева пенсия. Как 110 лева пенсия? Първомай. Ще има ли автобус? Да, след чакаме го след 10 часа. А знаете ли, че стъчкуват днес? Да. Ще пак чакаме? Ми чакаме, да нови има превози. Кога разбрахте за стачка? От преди 2-3 дни. Да. Да, дойдохте с автобус? С автобус дойдех, да. Сам пак. За къде пътувате вие? За Рупси. За Рупите? Да. Колко часа трябва да дойда? А сега 10 часа. От 10? Да. А знаете ли, че стъчкува? Да. Знаем. Ако няма автобус? И аз съм за Рупите. Ако няма, ги чакаме. Ние чакаме автобус път. Не ни казал никой, че стъчкуват. Сега слушаме. Нека няма по телевизора, че стъчкуват. Казаха по телевизора, че ти фаршу. Вие ще търсите друг начин за прибиране. Трябва освен нещо такси да хване. Такси да ги даде шалено. Припомняме, че исканията на транспортния бранш са поевтиняване цената на горивото, осигуряване на необходимите средства за автобусните превозвачи по регламент 1370, мораториум върху тол системата до 1 януари 2023 година. Какво е допълнението в България? Първите излезли от употреба автомобили вече принудително са извозени от община Петрич на площадка за временно съхранение. Това се случва след като изтече двуседмичният предупредителен срок към собствениците на тези возила да освободят неправомерно ангажираните с месеци и години общински терени и площи. Еднократно се заплаща такса за превоз до площадка на съхранение на такъв стар автомобил, излязъл от употреба, дължи се и ежедневна такса. А след 30 дни този автомобил отива на площадка за разкомплектоване.
Без да се бави, община Петрич репатрира вече първите автомобили, излезли от употреба, след като изтече двуседмичния срок за доброволно премахване на колите, които неправомерно стоят години наред на общински терени и по улични платна. Въпреки че бяха предупредени с залепени на видно място стикери, част от собствениците на такива автомобили не предприеха никакви действия. Затова колите им сега са на временна площадка за съхранение и това ще им струва пари. Продължаваме така, както сме я започнали. Обходили сме по-голямата част от града. Мога да ви покажа ето и пред камерата в зелено е частта от града, където сме вече обходили. Остава ни Дълбошница, Шарон и централна градска част. До сега имаме 207 предупредени автомобила, които трябва да се преместят от уличните площи и площи, които са общинска или държавна собственост. Но вече е в ход и премахването след изтичане на предписанието на автомобилите, които не са доброволно преместени от уличното платно. Като цифра мога да ви дам, че след направената проверка в квартал Биляна от 60 предупредени автомобила, 45 са премахнати доброволно, което означава, да, от собствениците, което означава, че работата, нашата работа, която е в последствие, нали, да я вдигнем, както в случая, е намалена. И се надявам след този репортаж хората да осъзнаят, че, нали, цялата кампания не е шега и действително дигаме автомобили, затова моля ви, дигнете си доброволно автомобилите от уличните платна. Какво следва от тук насетне за собствениците на колите, които вече са тук на тази площадка за съхранение? Тук ще се съхранява 30 дни. Собственика има право да си го потърси, след като заплати по 10 лева на ден престой и съхранение и 30 лева за репатриране. Което означава, че ако автомобилът е стоял тук 10 дни на съхранение, той трябва да заплати 100 лева и 30 лева еднократно за репатрирането от адреса, на който е бил автомобилът, до наказателния паркинг. Да, и по-добрият вариант е да си го предаде за разкомплектоване на вторични суровини. В селата на територията на общината обхванати ли са тези автомобили? Все още не, но получаваме десетки жалби от граждани и хора, които живеят в селата, че има доста такива автомобили, но там имаме и голям проблем с автомобилите, които се използват за селстопанската дейност. Тъй като повечето от тях не са сплатени гражданска отговорност, данъци и нямат годишен технически преглед, а както преди казах, когато годишният технически преглед е изтекал повече от 3 месеца, автомобилът се счита за отпадък. След като свършиме с кварталите на града, веднага почваме по села, като мислиме, че там бройката ще е много по-голяма, отколкото в града. Създават ли ви проблеми тук в кварталите на града и когато разлепвате предупрежденията или в случай, когато вдигате автомобилите? Има граждани, които реагират импулсивно, но когато обясниме, че това е само предписание, има 14-дневен срок доброволно да си преместят колата, нали, казват окей, добре и си тръгват, прибират се. Повечето хора не подкрепят, дори не поздравяват, дори не дигат ръката, елате на съседната улица, има още такива автомобили, да. Обръщаме се към гражданите, имаме дежурен телефон на общината, ако някъде сме изпуснали кола, сигнализирайте, ако сме минали през този квартал, но сме я изпуснали, ще отидем повторно, за да я маркираме. Два са телефоните, на които гражданите могат да подават информация за наличие на неизползвани стари коли върху тротуари и улични платна – 691-44 и 222-66. Добър пример от квартал Самуилов в Петрич даде днес Кирил Стойков. От едно междублоково каре, където е имало 7 излезли от употреба автомобила, 6 са премахнати от собствениците след предупреждението за последващите действия на общината. Остава само един, който предстои да бъде извозен. Районен съд Петрич отмени наказателно постановление с имуществена санкция от 2000 лева, наложено от басейнова дирекция Западно-Беломорски район на община Петрич заради намаляваща вода във водоем край село Първомай. Основният мотив на магистратите – неизяснената собственост на съоръжението. Наказателното постановление от басейнова дирекция на община Петрич е заради подаден сигнал от гражданин, провокирал извършването на проверка от инспектори на дирекцията на водохващане в село Първомай за установяване на начина и мястото на водовземане, запълнене на водоем помпата също в това село. При проверката на място се установява, че има изградено речно водохващане, чрез което се извършва водовземане от река Струмешница, запълнене на водоем помпата. Инспекторите се натъкват също на прокопан примитивно канал и поставена тръба за отбиване
изкарване на вода от реката за пълнене на съоръжението. В хода на делото магистратите от Петрич приемат обаче, че не е доказана по безспорен начин собствеността на въпросния водоем. От община Петрич нямат документ за собственост. Показан е и списък с всички подобни съоръжения, собственост на общината. В допълнение е станало ясно, че община Петрич не е зарибявала водоема край село Първомай. Не е установен освен собственика и ползвателя на обекта. Не е било изяснено напълно също какво е предназначението на този водоем – за напояване на земеделски площи или за риболов. Подателят на сигнала е заявил, че се ползва само за риболов, но водата намалява и има риск за рибите в него. Районен съд Петрич счита, че след като няма доказана собственост на съоръжението, община Петрич не може да има имуществена санкция. Съдът реши да отмени издаденото наказателно постановление от басейнова дирекция Западно-Беломорски район, с което е наложена имуществената санкция в размер на 2000 лева. Полицаи от районното управление в Сандански задържаха двама мъже заради извършена кражба на чанта, в която е имало пари и лични документи. Сигнал до полицията е бил подаден от потърпевшия мъж. Подробностите. След незабавно проведени издирвателни мероприятия във връзка с получено съобщение за нанесен побой и отнета чанта на 34-годишен мъж от село Кошарна, област Русе, от полицейски служители на районно управление Сандански са задържани 49-годишен мъж от село Яна, община Столична, и 15-годишен младеж от село Алеко Константиново, община Пазарджик. В хода на работата по случая е установено, че около 21 часа на 17 май в района на магазин на голяма търговска верига в град Сандански същите са нанесли удари с ръце в областта на главата на 34-годишния мъж и са му отнели чанта с намиращи се в нея лични документи и суми около 650 лева и около 150 евро. Чантата е открита от органите на реда в лек автомобил, ползван от извършителите на деянието. За случая е уведомена компетентната прокуратура и е образувано досъдебно производство. Изключително богат е фондът на историческия музей Петрич. Материалното културно наследство разказва в детайли за живота на петричани през различни времена и епохи. Това каза навръх Международния ден на музеите директорът на исторически музей Петрич Методи Бисерков. Предстои откриването на новите експозиционни зали на музея в Петрич. Те са факт, след като беше реализиран проект за трансгранично сътрудничество между общините Петрич и Серес. В Международния ден на музеите говорим с директора на исторически музей Петрич. Методи Бисерков смята, че музеят трябва да бъде съвременно културно и образователно средище. Мястото на музеите е много специфично и мисля, че неговото бъдеще наистина е много, да го кажем, светло, тъй като до момента хората възприемаха музея като място, в което само се съхраняват предмети от нашето минало, предмети, които показани в нашите експозиции, но без разказ, без живото участие на младите хора, под формата на кръжоци или под формата на занимания с тях, наистина не разказват достатъчно за нашата памет, за нашата традиция. И аз мисля, че точно това е посоката, в която трябва да вървим напред. И на днешния ден това трябва да отбележим, че музеите трябва да се превърнат в една културна, образователна, просветна институция, в която да се дава среща поколенията. На тази среща трябва да бъде разказвано нашето минало, но с идеята, опазвайки нашата памет, нашата традиция, да можем да придадем нов смисъл на цялото това съдържание и по този начин, затвърждавайки нашата национална идентичност, чувствайки гордостта от това, че са българи и са част от едно световно наследство, да могат наистина да погледнат в бъдещето напред и да се изграждат като едни добри стопани и на общината, и на своята страна, и разбира се, добри хора, които със своята човечност и със своята, своето чувство за изследване и търсене на новото, да могат да докажат необходимостта от съществуването на музеите. Колко са артефактите, експонатите, които пази исторически музей Петрич и хронологично как можем да подредим експозиционните зали? Различни информации. Последно това, което направихме като пълна инвентаризация през 2021 година, даде една по-нова бройка, малко по-малко това, за което има така известие и в социалните мрежи. Предметите са неразделени по фондове, както казахте. Най-общо казано, в археологията имаме приблизително около 4000 предмета, които са ни инвентирани в основни и научно-спомагателни фондове. Имаме около 2000 монети, които са към фонд нумизматика.
В другия ни основен фонд етнографията предметите са също около 2000, които са предмети основно свързани с екидневието на петричани от края на 19-ти, началото на 20-ти век. Имаме няколко различни фонда, които предвид спецификата на момента, когато е създаван исторически музей, сега не отговарят на съвременните условия. В смисъл имаме фонд социализъм, там са събрани материали, те са малко, разбира се, около 500-800 предмета, които са от времето след 44-та до 89-та година. И това, което за мен е лично като най-голяма гордост е фонда, който е в възраждане и в ново и най-ново време. Това са предметите, които са свързани, пак да кажа, с ежедневието, с екидневието на петричани от края на 19-ти, началото на 20-ти век. Това са предметите, които реално ни дават основанието да се наречеме горди българи в рамките на Петричка община. Целта на празника днес е да се повиши информираността и ролята на музеите в обществото, защото музеите са важно средство за културен обмен, обогатяване на културите и развитие на взаимно разбирателство, сътрудничество и мир между народите. Решението на 18 май да се отбелязва Денят на музеите е взето през 1977 година в Москва на 11-та генерална конференция на Международния съвет на музеите, а година по-късно вече се чества по света. Повод за гордост е златни и сребърни медали за самодейните колективи при Народно читалище Просвета село Мари Костиново, които се завърнаха от участие в три фолклорни формата. Разговаряме с Валери Жганев и Георги Торимацев. Танцов състав Пиринска магия и мъжка певческа група при Народно читалище Просвета село Мари Костиново носят поредната радост за община Петрич. След участието си в български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2022 година, в Световна купа по фолклор и Старопланински събор в град Велико Търново, самодейците на село Мари Костиново се върнаха с 5 златни отличия и 2 сребърни, също и с 2 номинации за гран-при награда. Значи имахме добра подготовка. Въпреки пандемията, можахме да се подготвиме и фестивалът беше много силен, имаше много силни състави, но така или иначе решението на журито беше за нас. В кои направления, господин Торимацев, самодейците успяха да защитят най-високите отличия? Златни медали в двете категории, обработен фолклор и автентичен. Номинации за гран-при в двата фестивала на мъжката група в националния шампионат на танцовия състав в световната купа имаха номинации за гран-при, където спечелиха второ място от целия фестивал на световната купа. На мъжката група дадоха специална награда Визия. Мисля, че това е достатъчна оценка за нашата работа. Има ли от младото поколение на селото желаящи да се влеят в редиците? Ваши колеги преди ден казаха, че това е проблем по селата, а именно младите хора, които да дойдат в самодейните състави, или танцов, или мъжка певческа група. Ами в танцов състав има млади деца, които научиха тия автентичните хора. Те са 4 момичета, млади, и това са последователи, наши последователи. В мъжката група, господин Тарима? В мъжката група нямаме млади попълнения, но надявам се, така като излизаме по участие в района, тук в полуфестивали, някой да му трепне малко така сърцето и да пожелая да дойде, поне да се пробва, понеже те не идват и да се пробват даже. Можем ли да кажем, че тези ваши награди са един прекрасен подарък и за община Петрич, и конкретно за село Мари Костиново, за празника на селото сега? Да, това беше идеята. В май месец ние да покажем какво можем да си направим и празника на селото покрай този фестивал, понеже сега сме направили вече програма голяма и имаме, и можем да участваме спокойно, без да се притесняваме, че с всичко е така добре разработено и научено. Да. Господин Жганев, говорим си за витрината в читалището с всички отличия, поредните с внушително количество. Каква ще трябва да бъде витрината? Витрината трябва да бъде много голяма, поне 2 метра дълга, на 1,50 метра висока. Тя, старата витрина, не събира вече наградите и искаме, не искаме, трябва да направим нова витрина. Как се шегуваме? Ние трябва да намерим дърводелец. Иначе имаме дърводелец, обаче народ ще се шегуваме, да. Чакаме на витрината. Няма време да вземем да направим новата витрина, но ще я направим. Какво ви предстои?
Еми, сега ни предстои Костин Брод. Има национален, това е международен фестивал на 5 и 6, мисля, че беше юни. После Пиринпе, Копривщица евентуално и така. Да, има си фестивали, има, но не можем навсякъде да отидем. Ето сега имаме препоръки да отидем на европейския шампионат, да отидем на световния шампионат. Нали, пак, недостиг на средства. Но средствата и някои от хората има, нали, ваканционния период, отиват си на почивки и не може да се съберем всички. По-добре да не се явяваме така на парче, отколкото да отидем и да се излагаме само. Нека се множат успехите на танцов състав Пиринска магия и мъжката певческа група на село Марикостиново за гордост на цялата Петричка община. Сега остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите 4 дни. Четвъртък. Облачността ще бъде незначителна, повече в източните райони. На изток ще духа и доумерен вятър от северозапад, който след обяд ще отслабва и стихва. Дневните температури ще бъдат от 20 до 25 градуса. В петък. През деня ще бъде слънчево, с поява на висока облачност след обяд над Северна България. Дневните температури в повечето места ще бъдат от 24 до 29 градуса. Най-топло ще бъде в събота, когато дневните температури ще достигнат стойности до около 32 градуса в Дунавската равнина. В неделя ще захладнее, а в следобедните часове в отделни райони ще има краткотрайни превалявания и гръмотевици. Температурите в неделя ще бъдат от 17 до 23 градуса. Такава събитие видяхме 18-я ден на месец май. Желаем ви спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре.